Неделя, 11:30, това е BBT, а вие гледате Градски забивки. Днес в предаването ще нищим темата за фенщината и въобще готино ли да бъдеш фен. Останете с нас в следващия час. Нашата родина. Апостола е нашият баща. Георги Аспарухов е стадионът, а Левски е в нашите сърца. Казваме здравей на Владо, това е председателя на фен клуба на Левски. Здравейте. Къде се намираме в момента? В момента сме в фен клуба на улица Тодор Александров 23, където по принцип тук се събират по-голяма част от левскарите. Събираме се, пием по бира, по кафе, разговаряме си, говорим за мачове, за такива неща общо взето. Ти си лично с култов статус, как стана такъв? За времето. Всеки трябва да се докаже по някакъв начин. От колко време си председател на фен клуба и изобщо от колко време го има този фен клуб? Знаем, че Левски е от 1914, а фен клуба от тогава ли е? Не от 14-та, обаче някъде от около 60-та или 65-та година има, тогава се е казвало клуб на приятелите на спорта и първият фен клуб поднова на Левски. Не знам точната година, точно аз познавам и първият председател, той е на пределна възраст човека. След това се създадоха 99-та, мисля 2000-та година, започнаха да имат така повече фен клубове, т.е. предимно на Левски и на ЦСКА. По-организирани привърженици тогава започнаха да се появяват. Преди като ходихме по провинцията, нямаше организация. Кой как намери, един с влак, друг с автобус. Така се ходеше по 5-6-10 човека, докато сега е далече по-стройна организацията. Пътуваме по цяла България, подкрепяме отбора, в чужбина, но вече с екскурзии, с автобуси. Какви са, така да кажем, длъжности, задължения, отговорности на фен клуба на Левски? Ние имаме инициативи най-различни. Знаете, преди бяхме открили СМС телефон за един болен наш приятел левскар, който за съжаление ние му събрахме около 60 000 лева. Парите ги събрахме, но държавата, както знаете, не помага и момчето си отида. Бог да го прости. Правим фен клубове, магазини, виждате, опитваме се да развиваме някаква дейност, за да привържениците да се чувстват като на Запад, както са с артикули. Вместо да носят на Челси, на Милан, примерно, на стадиона, вече все повече носят на Левски артикули и по-точно на нашата на сектор Б. Направили сме фитнес център, пак сме първите, доколкото знам Локо Пловдив има, но нашето е в далеч по-големи размери и боен клуб има ММА, има бокс, има борба, където нашите привърженици, а и всички хора, които имат желание, е хубаво да спортуват, вместо да употребяват наркотици, алкохол и такива неща по улицата. Председател от колко време си? Как те избрах? Аз съм 3 години съм председател. Тогава предишният председател Златин Тепсиев беше решил да се оттегля. Момчетата търсеха лице, което да замести Златин Тепсиев. Не много лесно се съгласих, защото знам колко е трудно, че постоянно трябва да не обръщаш внимание горе-долу на семейството си, трябва да се занимаваш с най-различни неща други. Обаче аз се съгласих в името на Левски и не съжалявам. Това е истински фен и това ти е в сърцето и в кръвта. Аз съм от дете, съм привърженик.
на Левски. Много хора са като мене. Много хора се отказаха да ходят по стадионите. Виждате, че вече няма толкова пълни стадиони, колкото едно време. Но и нашата цел е да върнем хората и най-важното е децата да върнем на стадионите, а да не са по улицата. Спомниш ли си първия матч на Левски, на който си бил? И колко голям си бил тогава? Спомням си, брат ми отведе на Левски Локо София 2-1. Още играеха Павел Панов, Кирил Ивков. Спомням си го 2-1, но мисля, че беше 75 или 6 година. Къде идва прякора? Прякора беше ми забравен този прякор. Обаче от когато станах председател на фен-клуба, от някъде пак се досетиха. Иначе то от най-ранна детска възраст там в махалата. Тогава си спомням, че едни мои приятели с прашки стреляха по гълъбите и аз им направих забележка, те почнаха да се подиграват и така излезна пред. Сериозно ли? След като си говорихме с председателя на фен-клуба на Левски, сега е време да ви покажем един готин фен на ЦСК. При нас е Лъчезар. Здравей! Здрасти! Здравейте! За мен, ако трябва да ви кажа, аз знам доста от съвременната история на ЦСК. Баща ми е завел, вече не си спомня колко малък съм бил. Помня, че един от първите матчове, които ми е останал, това е матч с Аякс още. Аз бях много малък, но помня каква еуфория беше. Тогава да си от ЦСКА си беше нещо абсолютно нормално. ЦСКА беше отбор от силно европейско ниво. Биехме наред, който дойде в София, не си тръгваше без бой. Говоря не за физически бой, нали, за футболен бой. Ще стигнем и до тия неща. Беше страх просто. Значи, ако вие сте, виждам, че сте доста по-млади, но идеята е, представете си сега Барса, както е в тая сила. 3-4 години европейски шампион, непобедими, идват в София и елиминират ЦСКА. Това беше тогава ЦСКА. Аякс, 3 години, трикратен, 3 пъти носител на кеш. Тогава беше купа на европейските шампиони, без загуба, първа загуба елиминиране от ЦСКА. Значи, аз помня тези моменти. За съжаление, моите синове, те няма, не знам дали ще могат да изживеят това щастие. Тогава да бъдеш от ЦСКА си беше абсолютно нормално. Дали ще идва Аякс, дали Байер Мюнхен, стадиона пълен, всички настроения, викаме, радост и така нататък. Сега отиваме за матч с Ботев Враца и не знаем как ще свърши, за съжаление. Но... Въпреки това ти оставаш фен и то заклет. Феновете, аз не познавам истински фен, който да си приемам да смени отбора, да отиде противника отбор. Всъщност познавам само един за целия ми живот, който беше уникален случай, доста интелигентен мъж, мисля сега пилот даже на аерогарата работи, който беше фен на ЦСКА и след един матч каза, ако сега паднеме, ставам от Левски. И наистина стана от Левски. Друг жив не познавам, друг жив не познавам. Просто да си фен е хубаво, стига емоциите да можеш да ги владееш, стига и на феновете, които са наистина по сектор Г, сектор Б, говорени за Левски ЦСКА, да успяват да удържат емоциите, да не се стига до ексцесии, да не се стига до погроми след мачове, битки и така нататък. Въпреки че това, което знам и това, което съм виждал, аз съм виждал в Варшава, как наистина се договарят фенове на Легия и Висла, мисля, че бяха да ходят на някакви области, да ходят да се бият, 200 човека от тия 200. Засади, чакат се. Страшна работа, при нас поне това уж го няма. На мен ми е интересно, защо си фен точно на футболен отбор? Само да питаш една жена, защо обича моята. Нормално е за един мъж. Аз примерно ми е било чудно как има мъже, които не се интересуват от футбол. Но мъжете се интересуват от футбол, от жени, от коли. Жените от мода и от мъжете. Аз не знам. Обобщихме, значи жените са фенове на модата и на мъжете, мъжете са фенове на футбола. жените И на футбола. И на футбола, и на жените.
продължаваме с фенщината, която ни доведе на един необикновен рожден ден. Какъв е той, ще видите съвсем след маничко. Аз съм Бобо и ние тук сме Панцер Батален България, които празнуваме третия рожден ден на фен-клуба на Сабатон. Значи това е истински рожден ден? Абсолютно истински рожден ден. Може да видите за какво парти става въпрос. Какво е Сабатон също? Това е един черколяк на рицарите на доспехите? Това са точно бутушите на доспехите, металните. Така. И групата, понеже са така милитаристично настроени, са се кръстили по този начин. Патетично военни. Добре, как момиче също слушат толкова яка и тежка банда? Може би защото има и жени, които харесват смислена музика с послание и супер много енергия в нея. Нещо, което заражда. Как дойде идеята да направите фен-клуб и защо той е официален всъщност? Просто идеята се роди спонтанно. След първия концерт всички толкова много се изкефихме, че реших, че трябва да има такова нещо, за да се съберем всички фенове и да има някаква организация, която да ни сплоти. Всъщност идеята, която ви сплотява, е любовта към музиката и любовта към тази банда, нали така? Да, разбира се. И не само към тази, въобще към метал музиката. Кажи ни какво ще има тази вечер, партито какво представлява този трети рожден ден и защо той е по-специален? Третия рожден ден не е специален, защото е третия, ами защото за пръв път успяваме да се съберем толкова много хора наистина и да направим една малко по-сериозна организация, като ще имаме няколко по-специални събития. Школа Багатур, които ще ни представят малко демонстрации с прабългарски оръжия и бойни техники, естествено под звуците на Сабатон. Значи бъде всичко много рицарско, истинско, нали? Доста истинско ще бъде и след това ще направим едно огнено шоу с нашите приятели от Fire Soul, които също ще направят страшно зрелище. Време да излезем малко на слънце, сред природа, да подишаме, да се почувстваме истински добре. До мен е Велко, с който се запознахме съвсем преди малко. Той ни доведе на разходка с лодка. Ветроходка.
Какво се случва тук? Къде се намираме? Ами, ние сме на язовир Искър. Дошли сме така малко в този хубав пролетен ден да покараме плътноходка или поне да се учиме да покараме, понеже и аз не съм карал преди. Супер. А това ли е плътноходката всъщност? Изглежда ли тази да влезе във водата и да тръгне? Еми точно тази надали. Не сме оцелили май. Не сме оцелили. Предполагам, че някои от тези във водата, но в момента чакаме да излязат и да дойде още по-силен вятър, за да успеем да тръгнем в желаната посока, а посоката е по вятъра. Или към доброто настроение. Това са градски забивки с Велко. След малко влизаме във водата. Мерки за безопасност. С тях някои неща ще ви се поизяснят от важните и всичко останало ще видим вече вътре в самата лодка. Важно нещо, което трябва да знаете за тези лодки, нашите, е, че те нямат кил, който при накланяне на лодката да я изправя. Което означава, че задача на всички нас ще бъде да се движим в лодката. Наляво или надясно, стремежа си да я държим хоризонтална. Сега, само набързо дясно и ляво в лодката. Дясно и ляво не зависи от посоката на часовника ни, а зависи от посоката на десния и съответно левия борт. Горе-долу така изглежда лодката гледана отгоре. Дясно в лодката винаги означава към десен борт. Това е тази страна на лодката, която ни е отдясно, когато гледаме напред. И когато ви кажа тежести надясно, вие трябва да тръгнете към десния борт, а не към моментното ви дясно. Наша е задачата да държим лодката хоризонтално на водата. Ако лодката се наклони, ние се опитваме да я изправим. Ако има силен вятър, няма да можем да я изправим, но стремежа ни да я изправим остава такъв. Всички ще сме с спасителни жилетки. Ако лодката се обърне, стоим до лодката и върху лодката, докато дойде съд, който да ни прибере. Там ще дойде на моторна лодка. Ти казваш, ще дойде, значи се планира да се обърнем? Не, но се предвижда такава възможност, теоретична. Да, изведнъж да излезе много силен вятър и да ни отнесе. Другото нещо, което може да се случи, е да ни удари гик. Гик е една голяма дървена града и този гик от време на време минава над лодката. На височина точно измерена да може да ни удари. Ако не знаете какво да правите, ако нещо се объркате, ако нещо твърде много ви тежи на ръцете, по-добре го пуснете, отколкото да стиснете с всичка за сила зъби и да го дръпнете още малко. Ние продължаваме да си говорим за фен-клубовете. Все още сме в фен-клуба на Левски, където предстои да разберем още доста интересни неща, така че останете с нас. какво е Левски Запад? Левски София Запад. Това е една фракция от всичките, те не са малко фракции в агитката на Левски, но тя е най-старата и най-доказала се фракция на агитката. Аз знам, че те са известни с това, че са много отдадени и са до край. Абсолютно. Те са, аз затова ви казвам, че те са, мисля, че от 99-та година съществуват и са едни от най-верните привърженици на Левски. Там са по-възрастните привърженици, които членуват в фракция. Доказали се с времето, 12-13 години съществуват, така че тя е една от най-старите фракции на агитката на Левски. Ако искам да стана член на вашия фен-клуб, каква е процедурата? Ще ме следите ли дали ходя на всички мачове или трябва ли да плащам редовно членски внос?
Вижте сега на националния клуб на привържениците, който е върха на фракциите, те всичките фракции като София Запад, Саут Дивижън, Синя Хунта и така нататък и от провинцията тези групи са членове на националния клуб на привържениците. Сега в момента ще купиме, още не сме закупили една карта, която, т.е. картов принтер се казва, от който да правим членски карти по модерен образец, с която да може да се ползват отстъпки в магазина, в фитнес центъра. Още имаме договор с една фирма за застраховки и там ще има процент отстъпка. Ще има много отстъпки. Сега прекратихме приемането на членски внос, докато не закупиме този уред. Говорим и с клуба, с ФК Левски и там да ползваме някакви преференции. И ще има доста отстъпки, така хората да ги привличаме да станат членове на националния клуб на привържениците. Ако си от някоя фракция, тогава ще ти търсят отговорност дали присъстваш на мачовете и така нататък, но в националния клуб няма такова нещо. Да знаете, много е приятно, като си отвориш документите и да си погледнеш картата, така че става много приятно чувство има. Че все пак и ти си дал нещо, както сега последната хореография с ЦСК беше направена изцяло само от привърженици, които са с дарения в фонд сектор Б. Всеки човек имаме една касичка и пуска вътре по 2, по 3, по 50 стотинки, по 5 лева, кой колкото има желание, други по банков път ни превеждат пари и събрахме една доста голяма сума, благодарение на всички привърженици, за да се направят тия хореографии, които смея да твърдят, че са така доста напред в Европа. Кажи нещо за това, което държиш в ръцете си. Това е диск с части от гидката, като си пускат DVD-то, да четат отдолу и какъв е текст. Тук сме направили едно, по мое време се казваше песнопойка, сега е песните на сектор Б, в които пак така хората, които не знаят точно песните, да ги научат. Много интересно и занимателно това. Тук има спомени от много яки мачове на Левски, като незабравимите с Гент, с Лил, с Спортинг, с Калмар. Отваряш и си спомняш как си ходил на матча, колко е хубаво е било и така нататък. Заклет фен като теб на ЦСКА, когато има свободно време, освен да гледа футбол, какво прави? Аз имам толкова много работа покрай бизнеса ми, че аз имам над 11 фирми работещи, така че едва ли скучая. На матч ходя, за да се разтоварям, защото много обичам отбора. Аз не съм от феновете, които отбора като не върви и не ходят на стадиона, напротив, мъча се, когато мога да помагам с каквото и да е. Помагал съм на футболисти, които са идвали при мен. Аз се занимавам с дейност, която е свързана с внос на хранителни добавки. Помагал съм на футболни отбори, няма да цитирам, които нямат финансова възможност и си ми дава просто безплатно добавки, от които имат нужда отбора и така нататък. Знам, за един случай си раздавал телевизори, разни печки на отбора, като беше закъсал преди време. Не си ли печки? Печки не съм раздал, но телевизори съм раздал. Но тогава наистина си заслужаваше, примерно, да стимулираш футболисти, които, примерно, ако вкара на дербите ЦСКА Левски и всеки, който вкара гол, примерно една плазма. Бяха си по-романтични времената и по-вървяха тия неща. Сега те получават по 20 000 лева заплата да им подаряш телевизори, не става някакси. Въпреки че, особено младите момчета, имат много нужда от стимул. Много от тях играят за малко пари, даже в ЦСКА и в Левски, доколкото знам, за разлика от Зазити, които получават много сериозни пари за България.
И въпреки това младите влагат много повече жар, много повече енергия, много повече любов. Тие така наречените професионалисти, които обикалят, които са готови да обиколят и ЦСКА, Левски, Славия и къде ли не за пари и да кажат му това е професионализъм. Професионализма не е само да вземаш пари, професионализма е и да си пазиш името, професионализъм е да имаш морала, да не отидеш от ЦСКА в Левски или от Левски в ЦСКА. Това е също голям професионализъм. Защото тогава парите не са по-силни от любовта ти. Футбол, любов, затова има фенове. Имаш ли някакви фенски неща вкъщи? Т.е. шалове с ЦСКА, гривни или някакви талисмани? Значи аз шалове във времето съм притежавал много. За съжаление не съм ги пазил, напротив, подарявал съм на приятели, бил съм на матч на Стяла, примерно и ЦСКА и съм подарял примерно 4-5 шала колекции, които аз съм имал. Аз ги подарих на случайно момче, което дойде и ми каза, защото той ме видя с шал и поиска един шал с кръст, който е фенски, с един келски кръст, който изглеждаше най-евтин като материя, но този шал има символика. И той не поиска нищо друго, не поиска тия хубавите шалове, а той беше с щампон с тия кръстове, пак шал на ЦСКА. Той каза, аз искам този шал, защото момчето разбираше. Аз му подарих всички шалове. Ние имахме група 4-5 човека. Всичките бяхме с моя шал, аз му ги подарих абсолютно всичките шалове. Продължаваме да си говорим с най-различни фенове и след малко. Така че останете с нас след рекламите.